днес щяло да бъде уникално. С Насо Марков от всичкибрички.com. Да. Аз. Обеща да ми покаже нещо, което ще бъде за пръв път в България и ще го вида. Какво ще е това нещо? Продължаваме темата с американските автомобили. За пръв път и ще видиш България, както и аз до сега не съм я виждал. Няма, има време. Но първо ще минем на предисторията. Предисторията. Форд Мустанг. Отзад какво пише Мустанг? Знаеш за кой е направена тази кола? Цял живот е така си мечтаеме за него и го знам от филмите. Даже едно време през комунистическо същност с такива автомобили си говорим. Много важен елемент, който присъства в новата кола, която искам да ти покажа. Добре, Форд Мустанг. Форд винаги са се стремели да си пазят традициите. А колата, която отиваме ние сега да видим... Чакай, виж, това за витото ли ще е? Това за витото. Ама виж първо какво има тук. Добре, има Форд Пума СТ. Какво знаеш за тази кола? Е, какво знам? Знам, че... Отдолу е Фиеста СТ, 200 коня, трицилиндров двигател. Така ли? И може да изключва единия цилиндров. От трита на два. Точно така, като мотор. Да продължиме, че Мустанга като чуе край. Това е V6, но е плъгин. 450 коня, даже над 450 Explorer. Има и ток. Това е европейска версия. Най-накрая идва в Европа, защото има версия на ток. Да, обаче виж интересно, виж купиш. ST-Line, значи си е по-европейско. Добре, добре. Така, чакай да го видя този красавец сега. Добре познатия ни Ford Mustang. Това е важното, Mach единица. Това ли е новото? Mach единицата е специален пакет, който е много близък до Bullet. И използва много части от Shelby, 350 и 500. Искам да ти покажа дифузиора. 5 литра V8, 460 коня. Точно така. 12 на 100 дават, което е интересно. Колкото е Bullet. Отвътре няма промяна спрямо Bullet като техника, има промяна в оптиката. Под 5 секунди, 4,8 точно така. Както видя ти спирачките са Brembo. Да, вече този дифузиор ти е от GT500 Shelby. Генерация. Мачедно. Имаш спойлери. Имаш мене. Само да те питам, кое е по-правилно да се каже? Мачедно, махедно? Еми махедно, това е скоростта във въздуха. Тоест ще ги мине ли? 3000 Не е мач. Мач е друго. В момента има европейско първенство. Добре. Най-любима ми е топката за скоростния лост. Той нали едно време? Влизаш, докосваш и ставаш Стив Маккуин. Виж кончето. Кончета. А сега ти покажа друго конче. Чакай. Искам да видя какво става отпред. Ще пипам. V8 петица. Какво да е? 4 местна. Охо. Виж какво става? Имаме си пръчка, като в доброто старо време. Ти е пръчката. Имаме разпънка. Обаче виж, вече излиза фабрично. Именно, това е Mach единицата. Не е... абсолютната значи машина. Значи ето разликите, как да ги познаваме. Първо има надпис на разпънката. Не мога да объркаме. Второ по пакета и ще ти кажа разликата. По пакета, по този лип. Да, но е, по тези покажа... въздушни отвори. Това ти покажа обаче най-основното, защото знаеме, че другия, какво му е по-слабо? Спирачките. А тук да. Вече. Брембото вече. И какво става? Огромни спирачки Brembo. Защото предшественика, а този, който не е обаче махено, не спираше. Но първият път спира, вторият път... А нали знаеш, че тази кола вече от 3-4 години и завива, защото е с независимо окачване отзад и има магнитни амортисьори. Които преди това Форд къде ги продаваше? Само в Шелби. И преди си ги имаше, но само за Шелби. Добре, а ти сигурен ще едно от кола ще ми хареса, защото виж тая, нека да си ги отворя. Аз исках да я затворя, да не се иди така. Добре, сигурен съм, че кой ще дърпа пердето сега? Ами или аз, или викаме промоутър. Не, промоутърки, нали? Чакай, стой. За пръв път в България. Насо Марко, всичкибрички.com. Искам да дърпам. Ама чакай, това е колата. Нещо ми подскажи. Колата е Мустанг, обаче един специален Мустанг. Какво ще е различно? Добре, значи ще е 5, 4, V8, задно. Айде да не биде 4 по 4. 21 век. Хайде снимай. SUV, първия в историята. Първото SUV. Чакай да цъкам. Е, това е най-различното. Ела. Кое е най-различното? Е, това е най-различното. Първия Мустанг, който се пълни от тук. Ти се базикаш и не е V8. И не е V8. Чакай, виж колко бутонче има тук. И няма и 2.4. Това е за отключване бутончето, много важен бутонче. Сега няма да викаме вече дай газ, а дай ток. Дай ток, точно. Добре, така. Чакай да го разгледаме отвън, като тогава ще го. Сега, муцуната. Типичен Мустанг, с типичните фарове за Мустанг, с типичната емблема за Мустанг.
Тук няма решетка, защото не ни трябва радиатор. Няма какво да охлаждаме, не? Е, има, ама не тук. Иначе отдолу има охлаждане. Клиренса, както виждаш, не е много голям. Отдолу е напълно равен пода. Няма кардан, може да видиш. Махи. И това обозначава, че сме с 4x4, с два мотора версия. О, имаме всъщност Мустанг 4x4. Първия, значи то много му е първо, всичко май му е първо. Така, стоповете, я, наистина. Стоповете са същите, като класиката. Същия мотив, от 400 до 1400 багажник. АВД. Значи вместо задно имаме 4x4. Точно така, да. Така, вместо малък багажник с две места плюс две места, се оказва, че имаме огромен багажник. Я да видим, има и мазенци сигурно. Има за кабела. За кабела, нали? А, виж, имаме си напомпаме и гумата. Вече за тези, които какво? Които не ползват добавки за гумите. Седалка се дали 70 на 30, същора. Много ме кеф сега. Стига до някъде, мога да го спрежа, не те удари по главата. Също е първия Мустанг. Ела само ти покажа отварянето. Чакай, как да си отворя, то няма дръжка. С бутонче, ето е така, като Тесла. И виж, тук е много интересно, в момента не мога да си прищипа ръцете. Най-вероятно някой го е правил. Защита. Е така и вече мога да си прищипа. Ето ти го. Да. Този тук код е, ако сме си забравили ключа и телефона, и можем да си го отворим от тук. Българите забравани. Аз ли да се качвам? Качвай се ти, ама искам да отвориш предния капак, да видиш кой има отпред. First edition. Преди да влеземе вътре, What? Искам да отвориш предния капак. Добре, отварям. Кажеш. Два пъти. Два пъти. Добре. И сега? И за разлика от Махено, тук отваряме така. 21 век. Джобчета може да пререждаме. Интересно, виж как свети в зелено. И пише да не влизаш. Видиш ли ти както влизаш тук? Не влиза и не се затваря. Това е за китайците в чайната обръщата. Интересно. Ама то целият леген според мен дали се вади? Може би се вади, а тук доколкото успявам да видя има и дупчица, което означава, че има оптичане. Може да си миеш куча, котка. Виж Форд Мустанг на къде. Добре, затваряме капака. Айде да влизаме вътре. Чакай, не го пипаме, да не го изсапаме. Добре, да видим. Вече First edition. Върви към ежедневно, между другото, само да покажа. Е, това е идеята. Така. И сега, добре, ама много съм присен. Сега ще натисна хубаво този бутон. И няма да се чуе велосипед. И няма така бум! Да. Добре, натискам. Това, което казваш ти, ще бъде забранено много скоро. Излиза Форд. И гледаш най-големия дисплей някога монтиран във Форд. Майко, много е голямо, наистина. То съвсем едно си взел половин телевизор, завъртял си го и си го монтирал. Точно, даже телевизорите едно време, когато аз бях маничък, бяха по-манички. И това е вградено в... Това е вградено вътре. И все още всъщност имаме механика. Е, има два бутона. Това е единия и другия старт. Топ и повече ти трябва. Всичко е свети, мига, климатроник. Даже има, искам да видите, автоматичен бутон за седалките, да ти регулира температурата. Топло. Ще има и обдухване. Ето така. Ти тук можеш да гледаш, това е твоя пиштов сега. Тук, това ли е пиштова? Го да чета, разкриваме на публиката. Да чета електрически два мотора. Значи преден и заден, 4x4 задвижване. Това е топ версията в момента в Европа. Иначе има и само с един мотор, който е назадно и е 290 това коня. Това ми харесва системна мощност. А ние сме 351, да. 351, колко е слабия? В слабия е почти 300, 290 и нещо. И малкият има пробег 440, този е над 500. За 45 минути я зареждаме до 80%. Да, зависи на каква мощност. И най-важният въпрос за електричките. Колко, слушам те. Колко ще мине? Казах ти 550. В оптималния вариант. В реалния свят, ако си ти, сигурно 300. Защото знам как ще я настъпваш. Абсурд, поправим ми, 450. Километраж, реди, дава ти да натискаш педала и ето откъде включваме скоростите. Имаме бавни, имаме което бавни, е интересно. Да. Паркинг, задна, нулева, директна. Да е заключена. Бутончета, подлакътник, голям джоб. Сега тук знаеш кое е най-готиното? Два джоба за зареждане на телефон и ключа. Много европейски вече, гледай. И най-вече, виж, като едно време аз мога да ти настъпвам педала на гъста. И вече електрическа рейка, не? Края на годината идва топ версия. Това е много важно да го кажем. Какво значи топ версия? Ми почти 500 коня, баш като за тебе. 500 коня? И над 800 Нм. Ще къса глави. О, да. Добре, а то таван цели стъклен бе, човек. Да. И отзад има много място. Ако го за Мустанг. Гадушката не мога да го... Искам да уседна отзад. Но... сега. Защото винаги в Мустанга седим отпред. Айде да отидем отзад.
искам да видите какъв е голям джоба за вратата, защото покрива целия прак и когато слизаш не си цапаш кръчова, което е супер яко. Ето сега дръжка няма, натискаш. Е, на тебе ще ти тясно, защото не си оправи седалката. Обаче аз съм си оправил и на мене ми е окей. Абсолютно се събирам без никакъв проблем. Виж, искам да виж. О, да, стъкления таван. За Мустанг. За Мустанг. Чакай, чакай, подлакът ника. Вече става друго. Обдухване отзад, разбира се, имаме новото USB вече. Плюс ама новото и старото, това е много важно, да. Защото в немските коли е само новото и ако нямаш кабел, добре, гориш. Добре, мисля, че трябва да покараме. Кога? По-натам, не? Само да мине премиерата, защото ние сме първите в България, които е снима. Ние сме преди премиерата. Ама вие го гледате след минава и я караме колата. Минава и я караме колата. Да, разбрах. Еми, айде да слезе да си го видя отвънка, много ми харесва. Много ще ми е интересно, нямам търпение да карам такова нещо, защото наистина ми е любопитно. Какво е това нещо, дето ще бъде електрически Мустанг 4x4 за цялото семейство. Всъщност се оказва, че Форда наистина ще бъде народен автомобил. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни всички брички.com, брички.com, споделяйте, покажете видеото, защото да не се окаже, че... Абе, то не се оказа, то няма да се окаже, а то се оказало вече, че всъщност електрическите автомобили направо ни нападнаха. Щом от Мустанг... Не са ни нападнали, ние си ги искаме и те ни превземат, ама да. Те първо ще ги водиме тия спор. Добре, само да те питам така, между другото. Сега, с този Мустанг, защото обикновено винаги знаем, Мустанга е свързан с 20 лева на 100 км, по 2 лева, 40 лева. Тука, питаме, питаме. Сега с 40 лева колко ще мина? Веднага ще ти кажа, цяла година да го зареждаш вкъщи на нощна тарифа към 150 лева ще отнема за цялата година. Колко километра? И то е, когато го зареждаш, колкото минаваш. Не, 15, 20, минай колкото искаш. Нощната тарифа е 500-инки на киловат. Как става тази работа? 150 лева? 150 лева аз не мога напълна на... Маше едното, на Мах едното не мога напълно. А още по-готиното е... 150 лева не мога на Мах единица да ни напълна резервуара. А още по-готиното е, че можеш да си ги произведеш сам. В смисъл? В смисъл, електричеството можеш да си го произведеш сам. А, та ще въртиш на колелото. Чакай, само искам да виж, освен че има голями спирачки, но искам да видя пода. Гледай, какво става, една се, пода е равен бе, човек. А къде е кардана? Някога е скрил. Няма го кардана за 4x4 то е. Интересно, че излиза с Бриджстоун даже. Това, което трябва да кажем е защо, защо има толкова критика към тази кола. За и как да не има критика? Виж там какво става. Да, виж сега тук. Да, де, ама това там е от 20 век, а вече сме 21 век и трябва да сме тук. Защо те наблюдава от там? Нека да ме наблюдава, също го харесвам. Не знаеш, че няма никаква битка между това и между онова. Но... Хората, които имат онова, имат и това, но това е за през седмицата. Защо? Защото с това могат да влязат безплатно, да паркират безплатно, да им да е ефтино, данък. Да им е ефтино и след това всичко, което са спестили от понеделник до петък, да го изразходват ето там, с някой до тебе. Скъп. От скъпото. Чао, чакаме да мине тук нещата и отиваме да караме. С скъпото. Чао. Ще гледам. Изпари се, движи се, истинско е, не е само така с пердето, движи се.